И още по темата с кондицията на пътя, неговото състояние и дали по някакъв начин е послужил като заблуждаване и неправилна маневра на водачът на автобуса, който буквално беше изпепелен на тази скоростна отсечка, част от автомагистрала Струма. Гост в нашото студио е кметът на Перник Станислав Владимиров, който би камбаната за проблеми и каза, че в тази отсечка се случват много пътно-транспортни произшествия минути след като стане инцидента. Господин Владимиров, изгледахме този репортаж на Натанаил Ричков заедно и видяхте конкретните проблеми, които очертаха и експертите по пътна безопасност. Безопасен ли е пътя, на който се случи този трагичен инцидент с 45 загинали? Какъв е краткият отговор на този въпрос? Да или не? Много трудно може да се каже да или не. Все пак на този път ще се правят експертизи месеци наред и то толкова детални, че нека експертите да кажат дали той е опасен или не. Аз и в началото казах, че този участък е тежък. Този участък е неприятен за шофиране, защото там следват изкачвания, след това спускания, сравнително остри завои. И наистина човек, ако е невнимателен, може да се стигне до голяма беля. Нека да не се самобичуваме. Аз слушах, че едва ли не за всичко сме виновни ние. В такива тежки катастрофи до голяма степен вината е човешка грешка. Чухме други версии, разбира се, тук. Може да има и техническа неисправност, може да се случи нещо вътре в автобус, това ще кажат вече експертизите. Но и най-лошият път, ако човек е внимателен, със сигурност може да избегне такъв тип събития. И на най-добрия път, а ние в България го виждаме, ние имаме и добри участъци, добри отсечки, в които много шофьори наценяват възможностите си, много шофьори наценяват възможностите на техните автомобили и МПС-та. И всеки един от нас е изпадал в ситуации, когато е бил подпиран, когато е му било присветвано, в което е бил буквално отнасян от пътното трасе, включително от тежкотоварни автомобили. Кажете ни обаче, казвате така, тежък участък, тежък заради наклон, денивелация или тежък заради това, че често там са ставали катастрофи? Ими едното върви с другото. Пътя наистина следват изкачвания, спускания, завои. Сутринта, когато отидохме на местопроизшествието и рамеше, това означава, че наистина условията стават действително по-сложни и шофьорът наистина трябва да има много по- да обръща много повече внимание на цялата тази ситуация. Не мога да кажа аз какво се е случило там, аз ви казах, това експертите ще го кажат, но и на най-добрия път, ако човек, както казах и преди малко, не прояви достатъчно бдителност, може да се стигне до голяма беля. И това е поредната катастрофа в България, която надявам се все повече шофьори да си представят тази картина, която видяхме всички ние тези дни и когато сядат зад воланите, наистина се замислят каква отговорност носят не само за себе си, за всички участници в движението, защото войната по пътищата не е от вчера, не е от този случай. За съжаление, тя продължава вече дълги години и надявам се да не продължава толкова дълго с тези мащаби, защото всичко зависи от нашата отговорност наистина. Ще ви припомня ваши думи обаче, които вие казахте малко след инцидента в ефира на BTV. Благодарим ви, че така бързо се включихте и реагирахте, но тогава вие казахте и заговорихте за концентрация на пътно-транспортни произшествия в този участък. Говорихте за остри завои. Казахте за това, че има проблем с деневилацията на пътя, т.е. някакви наклони, вероятно, в пътя. Очертавате рисков път, а не безопасен път. Правилно ли съм ви разбрал? Да, аз ви казах. Аз и преди малко го потвърдих, че наистина пътя е тежък за шофиране. Особено шофьори, които не познават този участък, наистина трябва да бъдат много, много внимателни. А подавали ли сте някъде сигнали за това е рисков път? Да не отклоняваме, нека разследващите да кажат своята... Ще има много детайли, които ще излязат от онази вечер, но... Аз съм сигурен, че този шофьор не минава този път за първи път. Тези екскурзии не са от вчера от Република Македония. И шофьорът би трябвало, той е, както видяхме, годините му би трябвало да има сериозен опит зад волана. И не минава за първи път това трасе, за да знае, че на това трасе има спускания, на това трасе има изкачвания, следвани от остри завои, които наистина трябва да бъдат с по-изострено внимание, когато се минава по това трасе. Затова това трасе е тежко. Много шофьори, когато минават оттам, наистина минават с по-ниска от съобразената скорост, защото всички казват, че наистина този път, ако минеш с малко по-висока скорост, може да стане голяма беля. Не искам аз да казвам какво се е случило,
Но аз ви очертах част от рисковете на това трасе, които наистина може да са повлияли, ако шофьора не е бил внимателен в онази сутрин. Казахте да не се самобичуваме, въпросът е обаче да се самосезираме. И не говоря само за институциите, а за цялото общество. Какво според вас трябва да се направи сега, докато тече разследването? Защото и в момента продължават да минават коли през този участък, а ние говорим за това, че той в определени случаи не помага на шофьорите, а по-скоро ги поставя в малко по-деликатна и рискова ситуация. И първото, което ви казах и при малко, ние трябва да осъзнаеме като общество, като участници в движението по пътищата, какво отговорност носим. След това аз не искам да навинявам и безбройните чиновници в различни нива в администрации, които са недостатъчно активни в дейностите, които други трябва да изпълняват. Други опасни участъци има ли в района, в вашия район? Има. Аз и темата за Владая съм я повдигал много пъти, защото това е едно трасе, което е първо изключително много натоварено като движение. Там също има изкачвания, спускания с остри завои, които доста често шофьорите подценяват. И там в отговор на министър, мисля, че за около 10 години има над 12 жертви на това трасе. Така че в България наистина има участъци, които аз вчера пред ваши колеги споменах, няма да бъде излишно да бъдат допълнително сигнализирани, особено с някакви светещи знаци, които особено в ранните часове на денощето допълнително да изострят вниманието на шофьорите. Със сигурност такъв тип сигнализация ще бъде само от полза. Благодарим ви за това участие. Виждаме, че сте афектиран като градоначалник на Перник. Преживяхте немалко кризите, и водната криза, и ковид-кризата, но вижда се, че и това ви се отразява. Със сигурност това, което видях, е една стотно това, което са видели пожарникари, полицаи, медицински лица, прокурори, следователи, така че респект към и уважение благодаря към тях. Благодаря ви за това, което казахте в студиото на тази сутрин.